Ванка, можеш ли да ме изслушаш поне веднъж тази седмица? Казвай, ама кратко, защото матчът започва след 5 минути. Имаш да подаваш декларация за доходите в Националната агенция за приходите. Това си е моя работа. Срокът е 16 април. Не е само твоя. Тази година пак има облекчение за гледане на дете. Ей, за 5 лева да потънат бумаги. Не са 5. За годишен доход като твоя, има няма 7 бона, вадиш 360 и така спестяваш 80 лева от данъка. Все пак 80 лева е едно колело, а детето си няма. Добре де, дай да спестим и двамата. Не става, важи само за единия родител. И по-добре да е този, с по-високите доходи. Съвсем случайно тази година това си ти. И какво трябва да свърша? В сайта на НАП има декларация за семейното облагане. Разпечатах я. Ти попълваш голямата таблица, че се възползваш. А аз малката, че няма да се възползвам. И прилагаш всичко това към твоята декларация за доходите. Не изглежда толкова сложно. Да, защото пак аз свърших работата. Свърши я, да. Но нали аз трябва да се разкарвам до НАП да подавам декларации? Може и по пощата, с обратна разписка. Ако имаше и електронен подпис, можеше да я пуснеш и по интернет. Ей, майче, днес си направо неотразима. Моля ти се, дръпни се, че мачът вече почна. Очаквайте следващия епизод.